Здравейте, приятели, аз съм Дидо, добре дошли в следващото видео на Last Deal Nerd. Започвам с видеото, като бързо ви кажа, че ако гледате видеото, значи съм пуснал стрима и заповядайте да гледате на живо как играем Last Deal Nerd малко, около час. Ще правим различни неща от евентите, а за днеска ще ходим, много интересен нов евент има, който се казва, чакайте само да го видя къде е, ето този, Farm Ferry. Може да вземем Junk Repository, Electronical, Crate и Fuel Tank. Искам тя да ги взема, защото това са някакви постройки за базата, където може да складираме много неща. И ме е много интересно да видя как се вземат и ще се боря за тях. 7 дена го има този евент, ще се боря да си ги взема. А тук може да видите колко цементи това съм направил, стъкла. Това е за... разбира се, тези ресурси са за Watch Tower-а. И ще отидем да ги сложим след малко. Или, знаете ли какво, първо ще отида там да ги сложа. Ще видя колко други неща съм направил и ще видим какви ресурси ни остават, за да довършим. За да довършим това. Точно така, да довършим Watch Tower-а горе. Така че сега ще отида първо догоре, после до VIP центъра, да си вземем дневните награди. И после отиваме на Фера. На Фера не знам какво ще правим, но най-вероятно ще трябва да се стреляме. Така че първо идвам тука и ще видим какво ще стане. А вие струшете лайк бутона и като изгледате видеото, заповядайте на twitch.tv на Donald D, ако гледате това видео на 27 ноември, понеделник. Ако не, може пак да проверите стрима, защото всеки ден стримвам, да речем от 1 часа до към 5, до към 6. Горе-долу по това време стримвам, даже някакъв път от 12 до към 5, до към 6. Играем най-разнообразни игри по Last Deal Nerd, Cyberpunk, нови игри, стари игри. Но да, вижте сега тук какво стана. Тук се оказа, че имаме място, където може да складираме неща и аз съм се сложил да се складирам нещата. Ето е тука. И продължавам да правя цемент. Не знам още колко цемент ми трябва, да видим, но ето тези камъни и вода се ползват за цемента. Тук нямам пясък. На стрима ще уходим да съберем пясък и да съберем оставащата част за Watch Tower-а, но първо искам да отида да занеса тези неща, които имам в мене, че да си освободя място. И чак тогава ще се върнем и ще отидем на Фера, защото днеска там ми е плана да се развивам. Също така на стрима може да отидем на това новото място, където показах в предния епизод, за да изкараме ресурси. Онова с боса, където бих, помните ли в предния епизод? Ако помните, спрошете лайк бутона. И вече сме обратно на Watch Tower-а, тук са съживили някакви чудовища. Трябва да ги избием, а ще ги избием на стрима. Аз искам само да сложа да Resources Found. Намерих, искам да сложа Fill Up. Добре, оставяме 10 стъкло и 40 и 36 цемент. Най-вероятно на стрима ще мога да ги събера тези ресурси. Всичко друго съм го оставил. Така че сме топа. Топа, отивам до VIP-а. И тук ще дойдем на стрима, защото няма смисъл сега тук, преди епизод ви го показвах. Много съм надъхан за тези награди от Фера, да събират лесно, защото са някакви постройки, които са редки. И много бих искал да ги имам, сега до тук не мога да трябва да се върна първо до тук, нали така, добре. И вече сме на близкото място на всички в епизода, да дойдем тук да съберем безплатните неща. Ще взема водата първо, защото явно ми трябва много вода за този цемент, а може би нататък ще ми трябва още неща и трябва да си я събирам 20 вода. Айде, дай ми трансмисия. Няма трансмисия, но аж планкове са това. Купувай. Купувай два филтъра. Много добре. Това не, друго не ми трябва, така като гледам. Ай, горилото ще взема за 50. Друго пас. Така, ще завъртим колелото на съдбата, късмета и любовта. Тук имам също много неща, трябва да си ги закарам към базата. Виж какви хубави дрехи, работи. Доволно е. Но искам сега да завъртя съдбоносното колело. Имам един спин атемпт. Let's go. Какво ще се падне? Нещо хубаво. 400 стотинки. О, ще повъртим малко и казиното, значи, добре. Знаете ли кой е Medical Supplies? Аз ще отида първо до Фера да видя дали ще ми трябва това оръжие. Няма да бързам да го вземам, за да не стане гав. Тук имам неща, които трябва да събера. О, 23 таки имам, човек, ти си луд. Много добре. 23 е много, много добре. От кварца мога да правя стъкло. Бои мои, ще си ги поискам към базата да отида, че си ги занеса. Но оръжието няма да го вземам за сега, защото искам да видя дали Фера ще е нещо с оръжия или няма да е с оръжия. Оръжието искам да си го ползвам за местата, където си фармя с него. Армор ли ми дари бонус? Не, не беше бонус армор. Какво беше яденето? Temporary, храната... Шанс файт... Rare items. Това е яко 4 часа. Добре, тук трябва да е завършено това да поправям. Емката, чудесно. Еми имаме емки, така ли, иначе ако се наложи, ще ги ползвам. Добре, и мисля да завъртя до един джакпот, поне тук да ви покажа. Както винаги, джакпотите, много ги обичам. Имам някакви стинки за още. Имам някакви стинки.
Ай, ще завъртим до един джакпот. Още първата вратка, джакпот, братко мой. Дай жълти, бе. Вей. Тука. Не, е тука долу ще е жълтото. Ето ще е жълтото. Не, бе, винаги е така, че грантомет не е лошо, ме исках нещо друго. Добре, ще направим още до един джакпот. Исках трансмисията. Аз съм на половината на трансмисиите. Малко по малко ще ги събера. Ой, кло. О, ще ги извъртя всичките стенки. Има ивент в момента, аз забравих. Айде, други ще ги извъртим на стрима. Нищо не ми дава хубави джакпоти, човек. Изобщо играта сега ми прави сечено. Добре, стила е добре. Стила е супер. Даже ще взема от тук стил, къвто имам. Едно стил. Айде, отиваме към фера, че днескашния епизод е за там посетен. Минаваме от тук да съберем нещата и да сложим нови раути. Те тук колко са готови? Едно. Вау. Правим кабели, няма начин. Уй, делилот, аз не съм играл от някой дена. Бях някой дена далеч от компютъра. Правя с такива паузи по 2-3 дена и не е имал епизоди 2-3 дена, но сега се завръщаме отново. Първо се взема делилота, супер. И го взе храничко. Много добре, а тук трябва кабеля да продължавам да правя, защото няма избор просто. Хиляди милиони кабеля. Продължавам да си правя кабеля. Няма проблеми. Айде към ферито. Find the ferry организатор. Тук що започна евента и ако пушна всеки ден да го правя евента и такова може да взема някои от тези награди. Интересно ми е как се вземат, сега ще разбера. Така че надявам се да са лесни, надявам се да трябва да бия някакви чудовища, защото бих скъбил много неща за такива one time награди, където са такива яки. Я да видим. Хей, имам идея. Here out, William. Има и награди тук. 26 лева. Can be changed. Restoration. Три неща мога да правя. Preparation и Grand Opening. Ротвайлер. Вай, трябва да го взема. Ще са брутални награди. Can be changed for rewards. Ми да, ще го правим и take. Ще го правим и ще видим как се дигат левели. Тук има трансмисия. Те две трябва да ги минат. Уй, това ако ми го даде без... Electronics Crate. Взела сега електроник. Сега да видя това същото ли? Не, това е дрон апгрейдинг. Оле-ле, и трите трябва да ги взема. Задължително просто. Fair Reputation. У, аз ще поискаме такива, те ще ми дадат. Окей, мога да слагам най-различни такива неща за реворди, така ли да го разбирам? Аха. И дигаме левели по този начин. Триони, Disappears. Те са някакви специални неща. Те, добре, трябва да видим как се печелят. Така. Сега първото какво имаме? Bring купон to Negil. Така мога да му дам купон на тоя. All recipes. Аха, тези оръжия. Да, този евент го имаше, но аз не се фокусирах в него, но сега ще се фокусирам с тези награди. Ще се фокусирам да го вземем. Зомби, какво си мисля, бе, човек? О, ето ги тези неща. Точно тези неща ми трябва. Какво, просто трябва да трепя зомбита навсякъде ли? И да пускат такива раути, ако е те, ще се пръсна да играя. Ако просто трябва да съберам такива неща, и не знам дали на всички зони се падат такива неща, ама ако навсякъде от зомбитата се падат такива ресурси, ще се пръсна да играя за тези реворди. Със сигурност. Едем тук какво има. Охо. Use it to fair to craft weapons and gain fair points. Охо, трябва да крафтаме weapon с заря. Добре. На всеки се бърм тези неща и ще видим как работи точно. А на стрима някой от протата също така ще помогне и ще разкаже точно това е оптималният начин за събирането на тези неща, дед ги искам. Умирая. Лутваме тука всичко, сега ще видим какво става. 2-3 батерии, те ще ги прати към Vip Storage, между другото. Защото по-ще се го реквест на Vip Storage и ще си взема всичко. Тоест не ми дропна нищо, може ли това нещо? Той зомби... А, така музиката се засиля. Така, съндъци. Бул. Между другото имаме проблем. Не е проблем. Това оръжие ще се щупи скоро. Няма, ще издържи. Ще издържи на бика.
Добре, убихме бика. Минах някаква мисия. Окей. Чай да се взема друго оръжие, че това е на свършване. Трябва да се докарам някакви оръжия сама. Драгунов, харпунгън. Една М-ка, един пистолет ще се взема. Една М-ка нова, един пистолет. Добре. Гледам какво има в тези съндъци сега. Към това... Търсим такива неща за евента. Не знам дали само в тази зона са падат, но ако са падат насякъде, казвам, ще се пръсна да игра. Искам да ги събера и трите неща от тя. Не знам дали е възможно, ама... Ще се пробваме. Мога да слъщам с... А не, тая мка на щупване, не мога нищо да направя с нея. Ще я поправим. Аз бая неща събрах, бе. Това е хубаво. Ако толкова лесно падате, тук не знам дали... Гледайте колко неща. Триони, мириони. И те сигурно ще могат да се и крафтят. Джордж да Жокер. Тоест може да удра силно, не го знам. Ядоса са. Извика си приятелчета. Кой си вика приятелчета? Развика ли си приятелчета вече? Я припада е Джордж да Жокер, оха. Много приятно. Към още някакъв Pathfighter. Та тази зона е много голяма. Много голяма зона. Тейк, какво има? Оха. Всичко нужно. Така. Поне една от трите репутации, ако идим на максимум, ще е най-якото нещо на света. Тук горе, защо не съм го добрал това? Аз как съм заобиколил? Та са ракия да хори към баса, да бях там. Е, от тук е музиката от радиото. Тук мисля, че пак ще се бия с лошите, предполагам. Ще виж го как е като... Като зона някаква. Я взема още много оръжие в мен всеки случай. Да не е някой бос да ми се роди и да ме убие. Едно калашниче ще взема. Да си имам. Не искам си хабя безкрайното оръжие, искам за стрима да го взема. Да, прав бях. Де плюе. Къде са лошите? А, в... От това идват храсите. Да, ли реворди? Дава. Отваряйте вратата. Добре, и това го минах. Не ми дариха кой знае какви хубави неща. Но и тая ямка и тя замина. Музиката се смени, може би всичко съм избил. Щом се смени музиката. Да. Стоя. Това беше смазка на... как се кажеш, не Фредди Мъркъри, ми Friday 13. Името му. Така! Заминавай! На баня. Окей, какво правим сега? Return to William. Oh, you bought tools. Don't forget your reward item. Така. Това какво е? The higher it's level, better it's prizes. Окей, сега искате ми кажете, преди да дам това, да дам такива ли? Леле, абсурд. Нищо не ми дига това, човек. Дори един лево няма да дигна. Окей, това ще е много тегаво. Поне ще ми дадат 10 такива, знам. Ама те 10 са нищо, човек. 10 са нищо. И усвяркваме бъде сувенир штент. Знаете един. И сега какво стана? С тези тъпи реворди, бе. Трябва да му дигна левела и тогава. Така, you can craft weapons from confetti on its workbench. Look at the confetti counter stashes. Weapon grants fair points. Twice as many in the laboratory, sewer, police, farm.
Aha, don't use a modified weapon with active ability on the workbench since the modification will disappear. Окей, аз моля да с почти чупените емки да им сложа и да станат. Защото това би било чудесно. Добре, не беше добра идея. Не беше добра идея. Окей, и сега това ръжът ще се го поправи, ще го ползвам. Но за да дигам точки с него трябва да ги трепя май с тях. Нещо такова. Ууу, кутийка. Ще видим, ще разберем повече на стрима. Ем, кой ще ме даде в тази кутийка. Панталонки! И чанта! Ууу, тази чанта е яка, може да я сложа. Може да я сложа, красива ми изглежда добре. Явя сега като да, купони, дигна ли ми репутацията? Не, другите репутации как се купуват, бе? Имам само една репутация. Значи първо трябва да дигам и тогава задавам купоните, няма да бързам да ги давам. Може би трябва просто да трепя насякъде и да събирам такива неща. Би трябвало, ма то пък в един момент те ще свършат. Значи трябва да правя много Iron Plate, защото така няма да им давам сигурност, но Iron Plate бих направил много. Пирони имам. Известно количество. Ами трябва още няколко, я да видя. С това репутация искам... Някой... Няма ли такива кожи? Или пирончета? Кожи има, трябва да ги смелт на всичките. Е, пирончета няма ли? Има перони. Точно 20 перона за 1 лео. 20 перона. Така. А, даже повече от 20 е. Това ми даде 1000 реп. Окей, до максимум го напълних. И сега какво стана? Тейк. Следващото е купон. Трябва да стигнем 300 ниво. Вариот джънк ин ларч квантити. Това би било супер яко, човек. Не го знам точно какво е, но почвам да го събирам. И хубаво, като го ресторейшна, трябва после да го препарей и накрая да го гранд опен, нали? Какво нещо такова? Много ще трябва играем. Ще го разберем на стрима. Така, вижте, тук вече това е апгрейднато. Сега ще му дадем купон. И какво ще ни даде, като е по-голямо? У, 5 engine парта, човек. Ти си луд. Окей, това е много хубаво. Всичко отива към базата. Това е чудесно. А значи аз ми трябва да оръжия. Fair points, twice as many points in the laboratory, sewer, police station, farm, bunker, brown, transport hub. Значи трябва да фармам лабораторията, sewer-а с тези оръжия, където са такива и да си ги поправям. Аз малко се предсаках, но аз ще си, девелоперите знам, че ще ми изпратят тези такива кутийки, така че ще видим. Добре, хора, това е за този епизод, надявам се да сте се изкефили. В следващия епизод завършваме лодката и елате на стрима да гледате, защото продължава нашата... тук ферито да го правим продължава. Много съм ексайтнат, искам да взема някои от наградите. Особено първото и второто, ако взема. Не знам третото как ще го взема, ама... Тук мога да взема също някакви награди. Яко една е хубаво. Мисля, че... Ей, това примерно, след тая. Anyway, това е всичко за този епизод. Струшете лайк бутона и до следващия път почваме да правим ферито. Трябват ми е те ресурси. Трябват ми много плейтове, сега ще пусна да си крафтя. Аре, чао!